Антибиотици, неправилно хранене, стрес. Всички те водят до дисбаланс в чревната микрофлора, основна причина за храносмилателни смущения като запек, лошо храносмилане, подуване и диария. Със своя комплекс от полезни бактерии, Линекс елиминира причинителите на храносмилателните проблеми. Линекс възстановява чревната микрофлора и гарантира добро функциониране на храносмилателната ви система. Линекс – балансирана микрофлора за добро храносмилане. От Сандоз –